Уважаеми зрители, наскоро прочетох една статистика, според която българите напускат дома си средно на 30 години, докато в Швеция това се случва на 17. Също така, почти половината от младите хора у нас между 25 и 34 години живеят с родителите си. Като цяло, в южните страни имаме тази склонност да живеем с родителите си до доста по-късно. Затова съм поканила брокерите Бранимир Данчев и Симеон Симеонов, с които да си поговорим за тенденциите в цените на имотите, за това защо младите хора все по-трудно закупуват имот или дори по-късно прибягват към самостоятелния живот. Добро утро! Добро, утро утро от нас! Добре, а как бихте коментирали тези статистически данни на 30 години? Не е ли малко късно да се изнесе човек? Защо все по-късно младите хора се изнасят от дома си? Тази статистика е интересна, защото в западните страни цените на емотите са доста по-високи, а статистиката показва, че там младото население по-рано влиза в сделка с недвижими мод. Докато ние в България имаме едни от най-низките цени в Европейския съюз, а статистиката показва, че влизаме по-късно в сделка с недвижими имоти. Реално погледнато и ние забелязваме тази тенденция, защото нашите клиенти масово са над, над 30 годишна възраст. Изключение прави именно последната ни сделка, където купувачката беше на 26 години. Добре, не е ли почти непосилно за някой на 20 и няколко години да си закупи имот? Какво трябва да направи? Да вземе ипотечен кредит? Как стоят нещата изобщо? И това рентабилно ли е? Напоследък доста по-лесно може да се закупи недвижим имот. Банките все още. Са добре настроени към това да отпускат ипотечни кредити, изискванията са сведени до минимум. Трябва да сте при а, стабилен работодател, да имате едва 6 месеца трудов договор и вече банката е доста отворена към това да ви отпусне ипотечен кредит. Така че спокойно, един 22 или 3 годишен. А, млад човек би могъл да си закупи недвижим имут. Вече тук зависи разбиранията какви са. Дали е по-добре наем, дали е по-добре покупка, може би вярванията, именно различните разбирания спират човека дали да закупи. А кое е по-предпочитано? Живот под наем или закупуване на имот? Аз мисля, че сега тук вече не съм убедена в статистиката, но в България значително по-висок процент от населението притежава имот, отколкото в Европа. Така е, но извирато, ако направим сравнено точно с Европа или с Штатите, много голяма част от българите реално имат някакъв наследствен имот или вече имат имот, подготвен за тях от родителите си. За разлика от щатите там повечето хора живеят под наем, точно защото цената там да се изнесеш да живееш в собствени мод е страшно много, много пъти по-висока в мащаб, отколкото в България. И затова и тук по-често гледаме хора, които се изнасят в собствени мод. Може да не го купуват, но поне си е техни и не отиват Но разбира се, има и голяма част от хората, които търсят наем. Добре, а какви са естествено вечния въпрос? Какви са тенденциите в цените на имотите, поне в следващата една година, ако аз, примерно, искам да си а, купя апартамент или да се не да под найем, какво трябва да очаквам? Тенденциите са същите от изминалите години. Цените вървят нагоре. Колкото и да не ни се иска, лично аз ще вляза в сделка с недвижим имот до края на 2023 година. Що аз като търговски консултант, брокер, който съветва много продавачи, купувачи, влизам в сделка с недвижим имот, мисля, че личният пример е достатъчен, че смятам, че момента е добър. Така и също така, както каза той, в момента пазара е, е много активен, но е и умен. Съответно, хората взимат имоти само на сделки, които им се струват сполучливи и изгодни. И това в момента някакви купувачите има страшно много избор между това, кое, mm -hmm. кое е точно да купят. Да. Добре, но вие казахте за личния пример, аз сега веднага да подхвана темата, че доста хора пък не вярват на брокерите и смятат, че по-добре е да разберат от приятели, чрез някакви такива независими обяви в интернет, в социалните мрежи. На какво се дължи това? Истината е, че в днешно време не вярваме почти на никой. А, ако Погледнеме и другите а, браншове, имаме съмнения към лекари, а, институции. И да не ги изборявам, а, хората сме станали все по-недоверчиви. Разбира се, не го забелязваме. Това е в нашия бранш. Основен проблем е че няма регулация на българския пазар. Докато наблюдаваме западните страни, не може да се сключи сделка без присъствието на търговски консултант. Тоест, може би в случая повече регулации, евентуално биха върнали някакво доверие и биха били полезни за бранша. Това ли да разбирам? И тогава хората също ще имат съмнения, но а, определено това ще повиши а, доверието към брокерите и това те да използват техните услуги, защото все пак ние предоставяме услуга, която е търсена. Вече хората на различен етап. От своето търсене или продаване, осъзнават, че те имат нужда от нея. Но статистиката ни показва, че 97% от сделките с недвижими имоти се сключват чрез фирма за недвижими имоти и търговски консултант. И 95% от купувачите, пък от своя страна, именно с брокер, понеже по тях риска е по-голям и никой не иска да вземе имот, който не е проверен и после съответно да не му изгледат сметката. Така че сделки с брокери се случват, но въпросът е вече, кога човек а, решава да се довери на професионалист, да се займе с тази част. А, интересно ми е също така, какви имоти са най-разпространени у нас? Двустайни апартаменти, тристайни, многостайни, къщи? И кои са най-изгодни също? Защото аз а, скоро предстои така да, да си сменя а, временното жилище. Ами най-често сделки се сключват в момента за едностайни и двустайни апартаменти в южните квартали на София, където са съответно пожеланите локации на имоти и квартири. Като разбира се имаме ръст в продажбите на къщи, много хора в момента искат да се ориентират към, именно към къщи, като между другото, това го казвам от пример с мои приятели и клиенти, много хора на нашите години и малко по-големи разбира се, вече са се ориентирали в това, че искат да живеят малко по-надалеч в центъра или дори малко извън София, но да е вкъщи, Като има голямо търсене сред парцели в момента, за жилищно строене около София на северна да, и да. Основна причина и е за това е, понеже Бранимир спомена все по-млади хора избират не толкова централните райони, именно заради новостроящите се сгради и избора това не е да изберем една нова и енергоефективна сграда вместо старите жилища, които обикновено са в така желаните централни райони. Много ви благодаря. Пожелавам ви все повече успешни продажби, защото знам, че това е основното нещо, което се цени така в брокерският свят, а на всички зрители евентуално изгодни сделки за имоти. Благодарим и ние, и тук искам да кажа последно неповажност, че за нас лично двамата, пък и за доста от колегите от гиблията ни е много важно и клиента да остане доволен от сделката. Именно защото и това е една от нашите ценности и е ни е приоритет, не само изгодна сделка за нас, а именно и клиента да стане добър, понеже той е затворен най-в на краищата.